Здравейте, Ютуб! Аз съм Nixon Place. Както може би сте забелязали от заглавието или от гласа ми, болен съм. Не съм снимал от много време, наистина, защото съм болен от гнойна ангина. Не мога да говоря. И дигам температурата, и че когато се оправя, ще се реванширам. Това беше просто информативно клипче. Какво ще има да казвам? Не знам, предлагайте някакви игри, на които да снимаме, да са по-елементарни, в смисъл какъв, на параметри. Да. Добре, това беше всичко от мен. Чао на всички!